може ли изкуството, създадено от български художник, живеещ от близо 9 години вече в Германия, да има все още или каквото и да е влияние върху българите, които живеят зад граница? Според мене, ако човекът пред камерата, демек аз, се занимавам изключително много с история, интересувам се от политическите състояния и развитието на политическо ниво в България, пък и в много други насоки. Доста дълъг период участвал в българската общност в Нюрнберг и още активен, колкото може да се каже. Според мен това, което аз мога да видя както като участник, така и зрител, но по-голямо участие тук така в Германия, в българската общност и това как се развиват нещата, бих казал, че България и хората тук, намиращи се в Германия, се нуждаят активно от споменът от България. За да може тяхните деца, когато се сетят за България, не да се сетят само за прекараната лятна ваканция при баба и при дядо и до голяма степен полуразвареният български, който те така или иначе не могат да го правят, понеже е изключително трудно, пък и акцента се губи с времето, дори и за местни хора. Предполагам, че именно на такива хора, на такива млади личности, на тях трябва да им се представи България и тяхното минало, или по-скоро миналото на тяхните родители, като изключително атрактивна възможност. Като повод за разговор, като повод за гордост, като повод на равноправие. На равноправие между тяхните немски събратя, така и между българите, които са тепърва нови в Германия или пък въобще не са в Германия, а са си още в България. Така че те да не бъдат отритнати и да не се пишат както пред българските деца в България като немци, вече българопредатели или по какъвто и да е друг начин, но със сигурност не като българи. Нека си припомним този случай с турците, които се ги наричат тук така в Германия кнака или кнакета, и като се върнат в Турция, те не са турци, те не са немци, те са никъде, те са между чука и наковалнята. Но ако те знаят, нашите български деца в Германия, тяхното миналото на тяхните родители, причините по които те са тук в Германия, а не някъде другаде, причините по които те са напуснали в България, причините по които те се връщат в България и те изучават български, а не го забравят. Тези неща те не бива да се забравят. Тези неща те трябва да останат в споменът в тяхното съзнание, а да не остават на заден план. Защото този заден план, нещата, които не са, искам да подчертая, не са наложителни, те остават в забрава.